Властите продължават с усилията за трайно намиране на решение на транспортния ад. С километри се вие опашката от камиони, чакащи да преминат през Дунав мост в Русе. Основният булевард към граничния пункт днес беше с една осигурена лента за автомобили и друга за камиони. Почти три дни в чакане по русенските булеварди отнема на Васил да стигне с камиона си до моста. Повече от катастрофа е това. Бедствие. Никаква организация. Просто моста не се движи. Вижте какво става. Колко коли са, транзитен трафик. Ние тръгваме примерно за 200 км, ние седим 3 дена, ние не можем да изкараме пари. А данъците и таксите вървят. Властите в Русе искат камионите да се задържат в съседните области, за да не се струпват на опашка в града. Русе няма да приема целия световен трафик на камиони в своето тяло. Защото ние можем да направим така, че камионите да стоят извън Русе. България ще поиска от Брюксел проверка и съдействие за решаване на проблема. Това, което ще направя, е да внеса изменение в този регламент, да определим максимално време за проверка на камион от една минута. Това означава, че отговорност на държавите членки да използват тази една минута и от двете страни на границата да проверят камиона. Вътрешното министерство също взема като приоритет работата по регулиране на транзитния трафик. Трайното решаване на тези проблеми трябва да обхване покритие от пункта Капитан Андреево, където влиза трафика, до северната граница. Това не е само Русе, във Видин има сходен проблем. За да се реши проблема окончателно в Русе, започват да работят и по идеята за изграждане на голям буферен паркинг в района на Дунав мост.